Здравейте, ето го най-после епизодчето от Оцеляваме в купчета. И в днешния епизод нямаме гост май. Не знам. Няма да снимем това бутонче. Видим кой е госта. Ако има такъв. Фил! Добре да има гост, обаче. Не обожава да се щупи. Трябваше малко повече да заслужим. Та гост е Rap General. Добър ден. Добър вечер. И ще го оставим там за този епизод. Ага. Да, идеята беше да се щупи тази стена, обаче май не стана. Фейл. Нищо. Я влез пак, влез. Правим го отново. Влезай. Аз ще сложа купче. В момента продължавам да снимам, между другото. Добре. Все пак нямам бутонче. Добре. Ще чакай малко. И втори дубъл, малко фейл, тук изкарах крави. Да видим дали ще стане. Е, бах ти, прото. Добре, нека да започнем всъщност идеята ни за този епизод и да... Бай, много бързо ли говоря? Идеята за този епизод е да изчистим това цялото купче и след това да го построим наново, като направим фермичка за крави. Добре. И нека да започнем. Ако нещо не те разбираш, ще го превъртат и мога на забавен дубъл. Да. Може да го пуснете на забавен кадър. Няма лошо. Дубъл пак. Забавен дубъл. Ще хоро си направя много лопата. Че, ето си лопата, ще отида да потърся малко диамантите, дали има останали. Някъде където има стоун останал тук. Винаги като има някъде много обсидиан, значи... Има санд. Санд? Добре, защото тук има санд и каблстоун. И какво това? Защото там имаш река. Тук някъде трябва да има диамант, където има стоун. О, чувам силвърфиш. О, диамант! Крипър! Крипър! What the fuck? Идвам да ти спася! Кво ще ме спасяваш? Той има една голяма дупка долу. Къде бе? О, боже. Интересно започване. Трябва да си направим глав. Само експлозии в този епизод, човек. Е, хей, ти си гръмнал всичко бе, гледай. Всичко гръмна. Само диаманта ми не гръмна. Ха! Добре, трябва да изпека санд и да го правя. Аз съм Salty Fine и стъклото ми се вижда някакво яко свързано. И всеки път като дойде викаме впаднах дук. Сега не мога да се взема... Така. Готово взеха диаманчето. Еми, като фиксим повече неща и като поизкопаем, може би ще се върнем, пък може би не. Всъщност нека все още не прекъсвам. Къде се качва? Ето да я сложих ти. Тук има един чест съм оставил. А, и не дей да вземаш целия грас, остави поне малко грас. Ето тук при столбата ще остава, защото е най... не, на високо, ма. Според мен, не го ли да остава? Кой ти скаш остави, да има. Ето тук ще остава. Да, разбира се, ми си щупи лопатата. Де ти донеса? Не, ще купа стон ти. Да донеси, аз ще купа стон, че са време. А може да мерим някой диамант, защото тук не си скупа целия стон, наистина. Той е сам дълбокото диамант. Където има повече бедрок и стоун, смисъл на едно място с купчени, там има диаманти 100%. А в момента така го намерих. От това? А, това са овцети, бе. Сега да го оставим този кобъл, диамант. Имам 12 диаманта. Ех, супер! Значи ще стигне за госта. И ти когато използвате, за да си направите там мечи и какво. Два мечи те такова. Искаш торчо? Не знам, аз виждам смисъл, тук се сложи достатъчно торчо. Чай, ще мога да се ориентирам, не знам къде са, да направя лопатата. Аз ще погледам от бедрока да няма някой забравен така диамант. Чай, че ми пишат. А ти поглеждал ли си под бедрока под това? През стъклото под бедрока, в смисъл не, да кол, видиш. За кого гледам? Не, може да има някакъв диамант така застана. Да, ама... Мързима. Не, просто че... няма откъде го погледна, няма смисъл. Труд на вятъра. Намерих диамант. Как ще намериш диамант, бе? Чай, ще го изкопая, ти нямаш кирка. Е, там под втория
под второто купче от, отдолу, както ти казах. Ние ще имаме повече диаманти, отколкото Айрон, бе. Я, къде? Ела, ти покажа. Е, тука. Е, виж ли те там, нататък. А, бе, да, бе, вижда се. Аз съм джиниъс, бе. Ще е от къде? Без стъкло, е, от тук не се вижда. Да, вижда се, има нещо диамант, ма моето е злато. Диамант е диамант, аз го виждам с Optifine. А, ти с Optifine. Абе, да, май не... Крипър, бягай! Фе, откъде идва тебе? От кого го бе? О. А, айтемите са в мене, бе. Да, те запазват. Откъде идва тези крипър, бе? Фе... Фил! Не знам от някъде падна някакъв... Ще кажа снайпер. Спайдър. Много като фаро си играеш. Бе, да. Откри ли тия мобове? Да, бе, не си, но откъде? Може би от недър, от копчето там. Да, точно от недър. Не, ти отгоре падам. Да, бе, да, аз. Явно е към 100 лу. Значи трябва да запушим този вход, да не могат да влизат все пак. После ще го осветиме. Готово. Вече не мога да влезе. Супер. Само гледай да не падаш. Да, а между другото... да. Колко купчета има... има смисъл, колко са общо купчета? Там едно, две, това е третото. Четири ли са? Пет са. Толкова сме. Ще да погледам под всичките ти, да няма някакъв диамант така под бедрока, така забравя. Forest, основното купче. Другото беше Ocean, океан. Тук не си взял лопатата. Това беше джунгъл. Следващото е мицел. И накрая остава едно недър купче, което още не сме го експорнали. Може би за по-нататък ще го оставя. Трябва да погледам и оттам под, през, под вода, да няма някакъв диамант така като... Добре, няма. Мен бедрока на Монтек ще пак е глижатска, може би, няколко години. Цел черен къбусто. Ама по... Не знам как ти го писам. Къде ми е лопата? Дай една лопата. Ясно ти даде го. А, не, ти трите са в мен, шо не ги взе. Ре, къде е точно спелна всички добре? Е, добре, значи удрям пауза на видеото. Добре. Малко. Мисия спасяване на диаманта. Челлендж Асептед, сега започваме. Цак. Имаш кобъл съм в теб, защото можеш да свърши много бързо. Ние сме 001, не 0012 по-скоро. Тук май трябва да влезе малко навътре. Така. Колега, под диаманта сме. Кажи, шеф. Какво да правим? Ние на платформичка. И сега гледаш да бръщ сега. Нямам. Нямам човек. Нямам ти да се върнеш. Окей, аз ще си го изкопая. Ами ти да се върнеш, бе. Да отивам, бе. Горе в честа за Тулус е. Че аз те гледам да я извадиш от някъде. Не, бе, нямаме. Тоест пък ние базикам се имам върне са. Ела, ела. Така, продължаваме с мисията. Трябва леко и деликатно да щупим това стъкло, да не се включа алармата. Внимавай. Малко. Добре. Всичко окей. Сега. Да отделим диаманта от жиците. Да, жици, къде виж жици, бе? Ето, отделихме ги и сега вземаме диаманта. Има ли втори? Окей. Сега трябва да запълним дупката, за да не разбере никой, че сме взели диаманта. Ето фалшивия диамант. Не, ето този е фалшивия. И накрая да запушим стъклото. Моя фалшивия е фалшив. Добре. Сега трябва да премахнем тази платформа, спомагателна платформа, с която ще прекрием всички следи. Ай, махай, бе. Махам. Добре. Ти къде ма... настъпче? Не казвам. Добре. Само, че диамантът е в мен, нали знаеш? Е, мозко, че е там. Я виж ли, ще мога да скочиш там. Май ти като скочиш, трябва да го щупиш. И, давай! О, мага, нямам купчета да сложа, остана едно там.
А, ние имаме едно купче. И хуче, това е фалшив диамант. Виж, това е фалшивият ти диамант. Да. О, не. И мисията е завършена. Успешно. Сега сам да не падна тук. Той да падна, голяма работа. Вот! Скарах къл. Добре. Нека да продължим нашата мисъл с изчистването. Не първо отиди да оставиш диамант. Да. Фалшивия ли? Нещо. Само гледайте лок. Само умираме някакви. Скачам на скелета. Вой, аз ще умра, бе. Вой, падам, умирам и също време го убивам. След така ще скоча и на крипъра. Той е много далеч, няма да го ударя. Е, много високо. Няма стане. Той че става ден между другото. Значи бързо трябва да действа. Бързо! Мухоморка има тук. А! Ти па къде си отиде, бе? Мистер Крипър. Ай! Да ти таковам! Това реши ме камиказа на отгоре, ай да го... What the fuck? Стига, бе! Това беше за тип. И беше за снето. Абе, чакай, защо има толкова много мухоморки? Внимай да не пади кравата. Защо са толкова много? Аз ти предлагам да спрем да се легаем, защото няма да останем... Ще останем без стъкло. Имаш ли бол? Няма. Добре, айде оправим купчетата и след това вече да почнем да строим. Е, след малко се връщаме. Какво пак гръмна, бе? Ай, гърмът като... Се си гърмя, виж какво направи. Спасих му хуморката, поне. Ей. Е, не бе, защото защитиш скрип. Рап, умира! Умира! Шит, отворих си инвентра. Ей! Беше афка. И го затърпах, спясах, обаче не успях. Накосам. Нищо. Друга път. Хайде да му се обадим вече по скайп. Ето че не успяхме да убием Раб Дженерал. Нищо. Изкара късмет. Върна се на време. Се върнах на време. Докато аз бях афка обаче, то свършил малко работа. Всъщност си започнал да изравнява твато, онуито. Както виждате вече тук не е само бедрок. Отдолу го е сложил с кобълстон и отгоре с стон. И сега отгоре вече ще го покрием с вода и ще направим островче. В момента той не го знам. О, крипър! Да не си посмял. Не, не, не! What the fuck? Да ти таковам таковата. Ха-ха! Не, стига бе! Не, ти нарочно го спална. Спална го с ум. Бях далеч от него, не знам въобще защо гръмна. Тази крава колко демидж си поема, тук само крипъри я гърмят. Те гръмнаха вече 3 крипъра на я. Бе... Тя е някаква бронирана крава. Я тръгна да чупя блока, обаче се оказа, че отдолу имал друг блок и не успя да падне в нищото. Чупиш блок и отдолу се оказа, че има друг блок и тя не успя да падне в нищото. Да бе, той идва насам. И аз се отдръпвам, чупя и този блок и той падна надолу ня, обаче вече долу ня го няма. Е, ми късмет, следващия път пак. Къде е, къде си гръм... А! Падай бе! Ей, шмингел! Браво, как може да му служиш всичко това, бе? Твоят труд. Добре. Не, айде. Моят труд, пак трябва да правя някакви мишени тук. След като завършим това цялото и оправим всички дупки. И се надявам, че няма се появят нови стиските палци, и то големи палци. Връх, че няма ли. Ай, да не си посмял отново. Но си зле. Ай! Шмингер! А, какво направи? А, ти го запуши. И това с глас. Чаще, аз сам ще си падам, чаще ще чупа сам да падам. Па-бам! И кой ще си са тази пътичка? Е, да хода да взема. Не бе, не, не, че си нищо, аз са... защото още не е запълни смисъл, не ми си ги сте хода. Но си ми просто взема още. Да, това е елевейтър без пистане, 3000. Скачате в него. И той автоматично въпраща точно до вашето легло. Ето. Изпитани. Добре, айде. Аз мога да направя елевейтър. О, добре.
Готово, имаме си океан, че имаме си остров, че имаме си крави катерачи. Се качат по стълбите. Те тия крави са известни още от предния епизод. От долното купче се качаха чак до тук. През едни пещерички глупости. А сяната крава се качи чак до и това последното блокче, но няма как да мине нагоре, защото има само едно блокче. Та... А сега там ще ви покажа нещо, което аз му казах. Ще ви покажем не нещо, което аз не знаех до сега. Всъщност все още не съм го тествал. Ясно. И това е, ако използваме shears върху такива кравки, обрасли. Обрасли? Ще станат нормални крави, но не съм сигурен, така че сега ще ви пробваме и ще видим дали Rap General е бил прав. О! Текстурата е много яка, някакъв, изведнъж плок и се променя. Искам пак. А не, нямам повече крав. Не, имаме. Имаме две такива и две такива. Ай, и тая ще направя. Искам пак да гледам. Този път не е в едно. Ай, спри се, тя подскача. Ха! Сено избухва леко. Да, това нещо, трябваше да го запази за 10 пати, но... или 12, или там 30. Нещо. 40-50. Е, добре, сега вече трябва да започнем да правим мощчето и това стълбището надолу. А, да, и може да добавим някъде водопад. Зависи от къде ще мина стълбището. Ще се прецени. Ингегар. Заповядай. Кое? Охо. Ти си го взе... А, не. И кога да го правя? Аз още снимам, между другото. А, за какво ми дай торч? Ми дай да се осветяваш пътя. Готово. Добре, хайде. Да, омъга паднах. А, така започна да снимам между другото. Бе да искам. Сега трябва да кажеш здравейте хора. Аз съм Rap General. Здравейте хора, аз съм Rap General, защо го казвам. И обичам да гледам. И обичам да гледам порно. Браво. Така. Запознахте се. Рапчики джията и сега започвам вече. Рапчики джията, рапчики джията. Ай, трябва бе. Започвам да строим ти мощчето, дето се върти така. Искаш храна? Да, моля. Ай, жам дърт. Да, аз съм на минус 7 бучи, ти ми даш една ябло. Не, ай, вземе, нямам повече. Сега, ще първо... Ще имам торчове вече. Е, от тук ще започнем. Добре. Място. Праща една колона, която ще падне моста, бе. То ринг едва се държи, ние сме го завързали на безсветния конци отгоре. Каре, бе. Аз стоя и отстрани гледам луми. Тук трябва да направим един крафтинг. Добре. Аз направих. Какво това е? Вей, тая крака как се глична. Вей! Гати кравата! Я направи малко фенсове. Се глиши през стената. Давай, я се гледам. Тая та крава нещо, тук се опитва гличър за Ender Pearl мята. Нодос. И да ви кажа хора, всъщност има нодос за Майнкрафт. Ай, стига, честен ли си бе? Да бе, без мета. Има нодус за Майнкрафт 1.6. Ти лут ли си? Има. Бъй... Да бе, има бе, не знаеш ли? Ай, стига бе. Не бе, ти сериозно знаеш ли? Благодаря ли, човеку. Не, сериозно знаеш ли за това? Че, но ясно, че знам, то винаги си е имал нодус. Не, всъщност те не са му правили за 1.6 специално. Те просто са хванали 1.5 и са го... бати към кадрото. И са го... направили за 1.6. Може. Модул. Не знам какво съм отправил. А това го правиш да му краят и избягат, нали? Да, специално заради тях. Не, гледай какви са сладки. Между другото не знам точно какво прави. Просто слагаш си блокове на рандом. Горе-долу. Гледам да се получи нещо като моста, ма. Май не е тръгнал на добре. То мост, какво за... Ай, мост. Правиш едно дърт. Път, че си готов. Ей, тая крава само идва тук, бе, падай долу. Да, пак ще се качи тук. Да, май ще ударя пауза, защото не знам какво правим. Всъщност. Я направи малко фенсове.
На, нали направих дял с таки нещо, бе? Аху. Ето тако му шмингил. Но ста, бе. Тоже тогава тръгвам да чупя и ти се лепна. Ама ти разбираш ли, ще чупиш боксо под мен или ще мен ще ме чупиш. А, сега тук. Рапчики, чипо. А, внимателно, там има един крипър, не искам да го гръмнеш. Точно аз ще го гръмна. If you don't... If you know what I mean... Браво. Аз как да го съборя! То сам се събори. Ти от малък. А ти знаеш ли, че някакво 6 годишно дете взело колата на майка си и карало до училище и казало, че се научило да карало с GTI? Кога? Освен ако колата на майка му не е била с контроли, с така клавиатура контрол и не е имала мишка да му се кара, не знам как точно се е научило. Каре бе, да има. Няма ги жалим се пак. Аз мога тук да карам самолет, хеликоптер, танк. Ма не игра. А, е тук стана багня. Стана едно блокче. Оф, ху, удрам пауза, нещо не ми се получава. Така, какво се стана сега? Всъщност с Rap General нещо се бъгна скайпа, смисъл или мой, или негови, може и двата. Та не можем да се разберем като говорим. Чува се нещо в правителя, да, точно това се чува. А, леко се унесохме, може би аз повече се унесах. И не снимах точно как строихме това, което всъщност е построено. Така че ето готов, завършен вариант. Така, един готов завършен вариант. От тук като слезем, хоп, свързах купчето от тази страна с едно мощенце, което всъщност не е напълно завършено, тъй като отдолу под него все още има дърт и трябва да слагам колони, смисъл, които да се опират в двата блока, подпори. Тук липсва един торч май, май е малко тъмно. И този ще го скрием, примерно, ето тук така. Да, е така. Да влизаме от тук. И от тук ето го витото мостченце. Като тук са кравите вече. Сложих един водопад, така се кажа. Нещо като водопад. Леко лияние тук с листата направих нещо като пълзящи храсти така нагоре. Може би тях ще ги направя малко по-големи, тъй като така изглежда леко постно. Всъщност идеята на Rap General беше доста добра. Като тръгнем от тук, направим един 360 градусов завой, който минава хоп ето така. И от тук ще се влиза в следващото купче. Както виждате, почти завършено. Трябва някои съвсем леки детайлчета да се добавят. Може би малко отгоре трябва да го понаправя. Но горе-долу е завършено и след това, насам като дойдем, вече тези две купчета са свързани. Завинаги ще се останат така. Тук трябва да се поиграе леко с връзката между тези две купчета, тъй като доста ламерска се получи. Но ще се поиграе с нея. И остава вече следващото купче, където ще направим гост стаята. Там ще сложим леглата за гости. И може би остават много малко епизоди за тази поредица. Едно, два или три епизода. Но ако ги снимам така на половин година един епизод, може би няма да мога да я завърша. Но както и да е, сега, както винаги, трябва да има PvP битка. Затова ще се самоубия, за да се хелна. Т.е. бучетата. И ще има бой с кофе. Битката ще се проведе. Той се самоби. На ето това купченце, най-вероятно. Или не? Ще се проведе в новото купченце. Той пък вярно, леглото му се щупи. Тоест аз го щупих. Рап. Сега. Къде сте?
А, какво стане? А, видяхте. Добре. Така. По принцип... О, зомби! Къде е дошъл, бе? Така. Това тук ще го махна, но... Така, по традиция, трябва да умра. Просто ми е писано да умра. Винаги губя на тия битки. Няма сега по-различно. Особено, че и той доста често играе PvP-та с... Играе в Battle PvP и така нататък, обича PvP-то, така че най-вероятно ще умра. Оу, уоу! Голям късмет. Оу, това ми беше, може би, първата да, ме, първата печалба. Явен. Тъпа... Раб Дженерал, Сакдаун. Сега пак трябва да се хилним. Така. Хилнахме се и сега има още една битка с кофе. Така, слезаме. Бай се грозната коса. Тук може би трябва да правя това, че доста грозно стои така с стъкло. Така, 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 така. Слизам додолу, сега вече минавам и съм готов. На гол тръгваме. Едно. Старт. Къде сте? Добре, топът ще му уби. Мъртъв съм, няма как просто пак да го убия. Почти го бях убил, може би, ако го ложим път го бях ударил, вече ще е мъртъв, ама шанс. Еми, това беше от този епизод. Малко така прекъснах тук с... О! Строежа. ГГ се кадал на ГГ. С строежа на това, но все пак горе-долу е завършено. Изглежда прилично. Мислех да е с малко по-голяма чупка така да се завърта насам. Само, че мисля, че това е достатъчно. Тук сега трябва да премахна този дърт, да ударя едни напречни колони така от купчето. И ще се видим в следващия епизод от тази поредичка. Ако искате да участвате в нея, пишете коментарите. Може да ми пишете в Skype. Само че не дейте да ми спамите, смисъл. Аз по принцип, ако някой ми спами малко повече, пълъса и така нататък, просто се намалява шанса драстично. Защото започва да ме издразва така, постоянно някой да ти пише, искам да участвам в оцеляване в купчета. Така че, това беше епизод номер 12, може би, с Раб Дженерал, който всъщност сега трябва да ви кажа чао. Да видим как ще го каже. Надявам се, да, както вече да ви е харесал. Find me! Де ще търся, бе? Имам 30 часа тук. А, и чао. Добре, аз сега ще го потърся. Вали ще го намеря. Но го намеря, най-вероятно ще го убия. Нищо, че нямам меч. Да. Ами, чао.